Гидът ни трябваше да е започнал преди около 5 минути, но ние още не можем да го намерим. Но не съм сигурна дали ще успеем да влезем. Приятели, в момента съм затворена тук, в този затвор. Приятели, спала съм 3 часа, но прекалено много се вълнувам, за да мисля за това, защото след 40 минутки излитаме. Пристигнахме благополучно на летището в Мадрид. Приятели, в момента се намираме в градина, която е на около 300 години, изключително стара и древна и все едно влизаш в друг свят. Също така, преди малко бяхме в една уникална църквичка, в която също така, докато влизахме, имаше тя понеже е католическа църквичка, имаше хора, които пееха и много беше приятно, много е красива и мисля, че е църквата на испанската армия или нещо такова. Както знаете, ние се намираме в Мадрид, вече обядвахме и сега след обеда скоро ще се прибираме малко да се починем и по-късно тази вечер ще отиваме към 5 часа на тур на Ретиро парк. Здравейте, приятели! Намираме се в Ретиро парк, който е най-големият парк в Мадрид и е изключително приказно място. И ще отидем на тур на парка, за да може да научим повече за неговите тайни. Не знам дали знаете, но този парк е толкова голям, че съм сигурна, че не може човек да го обиколи целия и че крие много тайни, които сега ще ви разкрием. Гидът ни трябваше да е започнал преди около 5 минути, но ние още не можем да го намерим и се чудим дали не сме дошли на грешния вход, въпреки че се намираме на главния вход и в момента се опитваме да го намерим. Keep in progress. Приятели, оказа се, че тургидът ни закъснява и скоро ще бъде тук при нас. Да се надяваме. Вчера сме си регнали към 1 часа вечерта, но днес имаме нова сила и сме готови за нови приключения. Сега се намираме тук на Плаза де Майор. Този човек е Филип III и именно той изгражда този площад, тази плаза. И има една легенда за тази статуя, че по време на Втората Испанска република тази статуя се взривява и от нея излизат кости. Но всъщност се оказва, че тя е имала малък процес, през който влизали птички, но не можели да излязат. И това е една от тайните легенди на Мадрид. Днес принципно трябваше да отиваме на тур, но го канцелираха и затова в последната минута си намерихме нов тур и ще се събираме тук на тази плаза. А вечерта ще ви взема с мен и ще видим музея на модерното изкуство Рейна София. Приятели, взехме си бисквитки от това тайно местенце в Мадрид и вече сме си взимали един пакет и са едни от най-уникалните бисквити, които съм яла през целия си живот. Така че си заслужава да ги опитате. Струват си много повече от просто един сувенир като магнит или някакво ветрило, така че определено препоръчвам. Приятели, намираме се пред музеят Рейна София, който е музеят на модерното изкуство, но не съм сигурна дали ще успеем да влезем, защото принципно има безплатен час за посещение от 7 до 9, но ние сме си букнали билети от безплатните билети и
сега в момента седим на една опашка и само че още не са започнали да пускат. Сега ще ви покажа опашката колко е дълга. Ето оттам започва. И ето тук някъде сме ние и продължава ето още натам и до входа. Така че си е доста дълга, стискате палца за нас. Приятели, успяхме да влезем безпроблемно в музея Древна София. Опашката мина много бързо, но отвън имаше много шумна стачка, понеже намаляват заплатите на всички служители с 20%. Първото нещо, което посетихме, беше изложбата на Феликс Гонзалес, който те кара изключително много да събудиш въображението си и наистина те кара да мислиш, както всички произведения на изкуството в този музей. Видяхме и статуи и скулптури и също така картини на Салвадор Дали и Пикасо, които имат много вътрешни и много дълбоки значения. И сега ни остана да посетим само четвъртият етаж, но трябва да побързаме, защото иначе ще затворят музеят, докато сме в него, така че... Приятели, отказахме се да отиваме на четвъртият етаж, защото имаше още стаи на втория и ще ни затворят, ако не излезем до 5 минути. Намираме се пред Прадо, музей, който може да се сравни дори с Лувъра. Но, приятели, за жалост няма да мога да ви снимам, защото вътре е забранено и сега чакаме нашия тургид и се надяваме да дойде на време, но ние решихме да дойдем по-рано, за да не закъсняваме. Успяхме да влезем в Прадо и турът ни беше невероятен. Препоръчвам ви, ако някога отивате в Мадрид, задължително да отидете в Прадо, изключително много си заслужава. Но също така и ви препоръчвам да си вземете гид, защото без гид няма да разберете почти нищо. Сега ще отиваме на специален тур, посветен на Втората световна война и мисля, че е гражданската война в Испания. И мисля, че ще бъде изключително интересно. Това е последният ни ден в Мадрид и утре сутринта ще заминаваме за Толедо. Приятели, тура за Испанската гражданска война свърши и на мен лично много ми хареса. Никога не съм предполагала, че някаква такава тема ще ми допадне, но нашия тургайд, тя беше изключително мила, изключително готина и забавна и през целите около 2 часа и половина, в които беше тура, нито един път не ми стана скучно, наистина. И ви препоръчвам, ако идвате в Мадрид, да си букнете този тур. Той е безплатен и безплатните турове работят на принципа, че не плащаш в началото, а в края на тура можеш да платиш колкото прецениш на тургида. И наистина прекрасно преживяване и съм много доволна. Приятели, най-после пристигнахме в нашия апартамент в Толедо и е много готин, така че сега ще ви го покажа. Ще ви покажа после и дворчето, но ето това е вратата ни. Ето така. Тук отпред е част от двора на къщата. Така се затваря. След това ето тук имаме тази стена с телевизорче. Гледалци, имаме масичка, дори са ни сложили чашки с чай. Ето това ще бъде моето легло, дивана. Имаме си също така и една кухничка с пералния хладилник, скромна, но много хубава. Ето тук е нашият балкон и ето насам е другата част от двора. Ето така. Тук имаме баня.
бъдехме. И ето тук е другата стая. Приятели, взехме си 4 билета за 4 различни музея, като сега ще отидем в музея на тамплиерите и в катакомбите, а на отделно място ще отидем и в други два музея. Приятели, преди малко излезнахме от музея на вещиците в Толедо и още ме държи тръпката. Беше малко страховито, наистина не очаквах, че ще бъде толкова страшно, но понеже цялото помещение е тъмно и се намира под земята, но определено препоръчвам, когато посещавате Толедо, защото може да научите много интересни неща. Ние си взехме един пакет от билети за 4 различни музея и вече сме били на 3 от тях и този ми е най-любим.